Старт на преговорите за кабинет на Продължаваме промяната. Търсене на подкрепа от формацията изпратиха покани към всички парламентарно представени партии. Още в началото на срещата кандидатът за премиер на Продължаваме промяната, академик Николай Денков, се обърна към представителите на парламентарните групи с молба да бъде воден конструктивен разговор, като не се поставят червени линии, а да се помисли около какво могат да се обединят политическите сили. Считаме обаче, че този разговор е дълбоко закъснял. Разговор, в който се търси подкрепа с вторият мандат за правителство, след като са изгорени много мостове, след като комуникацията между парламентарните групи, включително и при връчения първи мандат и при молбата за среща с кандидата за премиер от името на коалиция ГЕРБ-СДС, е тема, която вероятно на днешния разговор не трябва да взема превес. Господин Денков, струва ми се, че влизате в ролята с уважение към вас, но не към позицията, за която сте предложен, на кукла на конци и зад вашият широк академичен гръб стоят номинациите, които вие и вчера и днес обявихте в телевизионен ефир на съпредседателите на Продължаваме промяната. Нашият разговор ще се изчерпи до тук. Желая ви успех. Ако намерите съмишленици, вероятно ще представите и състав на правителство в пленарна зала и там ще видите нашия вот. Благодаря ви. А няма ли да чуете отговора, който ще ви дам? Не. Добре, тогава ще го кажем на медиите. България има нужда от правителство. За да се решават другите кризи, трябва първо да се разреши политическата криза. Но България има нужда и от нормалност. Ние за нормалност призоваваме от 16-та година. От ДПС също напуснаха залата, след като провокираха въпрос за двойното гражданство на Кирил Петков. От Български възход се съгласиха, че срещата е закъсняла, но въпреки това са готови да седнат на масата за преговори и имат какво да споделят. От БСП пък се съгласиха с всички социални предпоставки, които се предлагат в пакета на Продължаваме промяната, но напомниха, че липсва точка за връщането на хартиената бюлетина. Също ви поздравяваме за номинацията ви, впечатляваща кандидатура, но в крайна сметка ние видяхме и професор Габровски също е една достойна кандидатура, че когато няма мнозинство, когато няма 121 гласа, всички тези добри намерения просто няма как да се случат. От Демократична България съвсем ясно са готови да седнат на масата за преговори, но поискаха съставянето на политическа декларация. Това гласуване, всяка една парламентарна група ще може текст по текст да заяви и да поеме ангажимент дали подкрепя тези текстове. Това е само един от възможните инструменти, просто го поставяме като тема за обсъждане. Въпреки че ГЕРБ-СДС и ДПС напуснаха пленарната зала, академик Николай Денков се обърна още веднъж към тях с това, че въпреки действията им, те са отворени за разговори. Че ние подхождаме напълно отговорно, ще се опитаме да направим каквото зависи от нас. До момента в съвременната ни история нито един втори мандат не е успял да реализира кабинет.